някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Ха, здраве, песичка, две бог седа, баса, банго, 9 часа, да так пребеда, каже, кой так пребеда, бе? А джобеца гъса така, дака. А с джоблечна гъс правиме вече нови епизоди, вижте, погледнете. Започваме с джоблечна гъс, преключената на брачанете, бе. Хаде, да, джо... да сме брата бъга капка къса янгъка. Хаде браче, да, да краднем всичко. Са ще размениме метал за драво. Вижте как кучетата иска да ме изеда так. Хаде да го убием. Ха, кажи какви неща трябва да се направим, а? Хаде да убием кучетата, искаш и приятелю. А кажи какви неща да се направим, а, браче? Братче, те ще ми продадат за парче метал, бе. Какви неща да си направя, бе, братче? Къде са, бе? Ама, ако братче да я сумра от някакво доги. А какъв е тоя пес, бе? В махалата няма такъва, бе. Обиха до доги за здраве. Сад си го направим на бутата. Последното куче е дето везда в махалата, бо крадахме къщата, заведахме на вторична. Хаде да направим една цигарска къща, ала така. Ала така да направим цигарска къща, бе. Хаде, откашоди ли? Ха, откашоди, ма дай после за вторечне да гададем. Хаби, хайде. Ще имаме ха материал сак. Е, някой ми пише тука, бе. Браче да... Кажи, бе... Съобщи ти другия брачет на третия брат, даже... Продължаваме, търсаха, бе, от полицейското управление. Таз, знаеш ли, какво ще правим с... Такова, браче да, знаеш какво ми каза? Какво те каза, брат? Че ще махат буквата Х. Ами са, браче да, как ще махат, че казваме буквата Х, тога, бе. Да. Абе, как ще казваме хаптека, бе? Хаптека, та салам, ведом 9-1, хада е мортал. Всичката пръчки, ка. Хада пръчката. Направихме се една каква тояга, бе. Азис и това цвете за него и за тебе, момчето. Виж го. Обърни се на десно, после на лево. А де да ключака, дай така, оп, дай. Изяш го. Харесва, бебе. О, мерси, браковчете. Си много ще друго, бе. Абе, браче, как се скара на нова година, бе? Не бъд скарва, бе, да правя, че прекараме. Приготвил съм с три пиратки. Аз се прекарах перфектно, прекарах няколко железа във вторичните. Абе, до комосто, че ще пребия, бе. Хаде, чакай, трябва да събере, бе. Колко жалко е, че вторичната да искат хабак. В този епизод обявявам, че цеста циганска няма да читвам. Хайде, дай едно стоун, бе, Хайде, бе, дай бе. Ще съм ти длъжник цял живот. Хати три, искаш ли какво искаш от мен, девечка? Ще те го върна, бе! Цял живот ще съм те длъжник. Няма такива, так е срамата, бе. Направихме се вече циганска барака. Чакай да вкарам тука любимото ни нещо. Само... Трябва да вкарат нещо за конци. Само е липсва един бусат ком сателит. От кой ще крадем ток? Тука нема никой, тука нема жива душа. Абе се наберем, бе. Хада да наберим тази 35 живито с души, ка. Щом има въздух, значи има е ток. Хада да отидам да приговорим с нашите приятели, ка. Хала да направим първо
колебата, бе. Наистина първо колебата. Ама чакай, аз ще взема да направим стъкло. Че си направим пясък, отчувствам химия и физика в едно. Ха, циганофилия. Да, си го това. Ха, знам го, бе. Де го чехме в първи клас. Де сме за другото, не сме ха другата цигани. Де сме учили 12 години в първи клас. Те само 10, нали? Ние сме по-висши същества. Така ми каза мама, че съм специален. Точно така, бе. Абе, как ще направим нещо, бе? Чака. Знаеш какво? 5 от братята ми казаха, че си бил много лош. А не е верно, бе. Аз съм си добър човек. Храна само мед. Къде сега? Какво ще направя, братче, да? Ами, братче, да и аз бих приготвил малко дърво, бе. Уж да събираме въглища, пръцъп, но не сега да не събираме въглища, ня ги береме, пък! Хаби! Омага, бе! Чака се с духа, но слуха, бе! Така, по-добре. Братче, открих пещерата на баба. Чакай, бе, не те виждам, сигурно ще си черека циганин. Братче, не ще купаяха. Чакай, ще не трябва храна, бе. Не че ние не можем да оцелем без храна, ние сме се пак циганин, не ядем всичко. Братче, открих. Открих метал, метал, железо. Бързо за вторечне, бе, братче, да. Открих железо, бе, братче. Хайде, зимай, да бягаме, че дойдат тук хората, ще не убиваме. Бързо, дето тако, да тук, че дойдат, че да изнесат мамата. Само дойдохме и ние не крадим, само си взимаме, айде. Верно е, бе, това е версията пред полицайите. Хабе, братче, не ще умрем от глад, бе. Ле, наистина. Нещо ми е запусено сега. Ха, нормално. Хайде, братче, така. Хайде ще направим тук, бич. Прецепто стояга ги бебе, ама тук сега имаме средства. Значи, де, братче, де хайде да си направим грамотвод, така. Перпендикулярно погледнато съм съгласен. Братче, не ти се бъдим, бе, само вълци в кучета, бе, аз да не съм японец, бе. Само японските цигани ядат кучета, бе. О, ти, братче, да си най-удия човек, който съм подушвал. Ха, наберех кактус, бе. Какво мога да направим с кактус, бе, можем ли да го изядем? Мисля, че видим, опитай го, мога да има, мога да му следят мудлите. Ха, виждам нещо, аз съм вижда, ба. Братче, открих нашите братовчери въгледите. Ха, бе, тук няма нещо различно, само кучета, бе, ние да не сме в Китай, бе. Нещо. А да се направим танчки станци, да яде поне кола 2-3-5-6 котки на си секунда. Погледни, бе, само кучета, бе! Вече става вечер! Хале, още е 2 метал, хайде да си му вземем. Вече става вечер, бе, братче, какво ще яде? Скупам това по земята, като деби! Абате дубката, бе! Тук се дой бе някакъв, дето крада много желязо. Братче, разбрах, че много обичаш да имитираш, не ти опиштова. От тук е ли кацнала каруца, която е паркирала на паркинг в Лас Вегас? Еле някой циганин просто е минал тук и те всички купчета са са изпарили и пх. Хабе, братче, да изгубих себе. Що ме така, братче? Къде се бе? Абе, братче. Умря с мината, а сега тук копам. Имам 7 айра за 9, 3, 5, 6 кирки. Абе, братче, да, къде е пътя, бе? Кажи се координатата, бе?
5, 6, 7, 8, 58. Чакай да видим. Натискаме F3. Y-X-а ми е минус 271. Ха, и Y-а? 58. Шата да бера, бе! Едва дошъл... Надявам се, ха. Едва перпендикулярно към тебе. Хм, докъде? Ето те, братчене, ето го нашата цветеца. Аз искам от цветеца. Хайде, братчене, да влизаме, че вече става тъмно. Хайде. Ама, братчене, ние с къл ще си светаме, бе. Аз не мога да те... Братчене, аз не мога да те виждам в тъмно. Виж, братчене, намерих много въгледи като нас. Хабе, тук нещо виждали са, бе, чакай, бе, светкай. Хо, едва бе си вече, Хада покопай надолу. Чакай, бе. Чувам тук някакви чавета. Я чувам че... О, мага, братовчене, виж тука. Хеле. Така ли ба цигади? Не нападахме златната мина. Хабай! Трябва за злато, бързо идва. Влезнахме в скритата циганска махала. Как ще слизаме, братчене? Мисата пе възможно? Качаме, да дреме, бе. Верно, бе, братчене, ти си гениален, бе. Братчене! Чакай, бе! Чакай! О, братчене, внимавай! Зомби, наречен до Китай. Хала, това беше логика, бе, братчене. О, братчене, кой сгаси светлините, бе? О, братчене, да бери турско месо, ела да го хапнем. Хада, берехме тука. Ада, бе, цгадин. Хако, хани. О, братчене, да бери дънджон. Къде, бе? Ето, тука, бе, братчене, ела, бе, ела, бе. Дай да краде, бе, бързо едва, бе. Помагай, братчене! Помагай, бе! То си беше много добър, братчене! Обрях, бе! Казах да помагаш, поне бе заби нещата, бе! Айде, като те казвам, бе, поне ги краде, бе! Погледи, бе, сега! Къде да си ги това крадеш? Сега дори да знам къде са, бе! А, ето, бе! Хаде, братчета! Ако някой не вярва, че съм черен, не то бе. Един за теб, един за мен. Ето, братчето, да. Предпочита пръчка. Не сме братки, да се подкрепяме. Ама дай ми дърво, бе. Нямаше дърво, поне да се направим някаква кръка тук да копаеме, братчет. Ама ще копае... О, братчет, дал ти си направя. Яка так дърво. Хабе, как ще оцелее, бе? Не се издай, братчето. Ха, може ли? Китай, може да ходи. Кво е това, бе? Често от сега с къде го да си чита храна, бе? Нищо не виждам, бе! Хайде, братчене, донеси малко светлина! Братчета, немам нещо като наречено светлина, нещо... Хето, бързо! Хала тука, бе! Аре, бе, халва! Чакай, бе, имаме тука някакви... Айде да крадем, бързо, бе! Копай, бе! Айде, бе! Братчене, пребима един да такова със съдбил скилет. Чакай, тук съм долу, бе. Ха, къде водата, бе? Аз пръщаме, братчета. Хайде, на стрита, че се... Бе, бе, чакай, бе. Чакай да крадне, бе, от там, бе. Няма след кърка, бе, братчене. Няма, бе, братчета, от тя да си взема. Ха, вземи си, ще те чакам. Честна цказка. Братчета, аз отивам да умра като зверой. Отивам, да, защото братчет, просто немам кръв. Отивам се само, убях, ще се възрода като пич. Аре, пич, убие ме, твой съм. Хаде, възроди са, бе. Ева, моля те, убие ме, ако си ми приятел. Благодаря ти, приятел си. Ха, защо обря, бе, братчет? Братчет, виж то какво ста. Аре, бе, гъв. О, братчет, как покинца. Хай, бе, че разо ще правам да го взема с... Нещо. Става ли ба, айде ба. Братчене, от Саше, гледай кирката, гледай са. Искаш ли да ти... Чакай, Саше, са направа.
Къде желязото бе? Кой го крада? Браче, сега ще направя един Iron Bitch. Кво става бе, бел браче? Долу бе, бел и зелен браче, да браче, да. Сега ще ти оправя браче. Айде, дай ме една кърка бе. Спокойно, спокойно, да се възпламеня бе. Знам, че не обичаш да се ядосваш, знам те тебе, спокойно. Хайде, дай да! Брачет, издолу има една кирка. Желязна кирка, предсака кирката, брачеде. О, внимавай за тебе, брачеде. Хайде да отидем към това да го краде, бе. Хайде, бързо, бързо. Хайде, къде беше, къде? Хайде, бе, тука, бе. О, брачет. Хайде, разгламе, бе. Хайде, бе. Абе, брачет, буташ ме. Хашата, бута, аз тебе, ша, видиш ти. Хайде, разглабай га, след тебе са пазят. Не мога, не мога, буташ ме, не ме бутай, халях челира пука. Хаба да те бутам. Разположи са перпет голяро спрямо тебе са. Хайде бързо. Арно, арно и сте панги. Няма си светли ли бе, брачет. Бъркай, бъркай, кради тука. Бързо, о, желазо имаме брачет и някакви шоколадчета. Взимай бързо за чаветата, бързо. Хайде, брачет. Да бягаме бързо, вземахме всичко. Чакай, брат, иде. Тук има бягай, нещо. Бягай, бягай, бягай. Хайде, де. Крадахме желязото, да да бягаме вече. Хъбавал съм желязо, бе, братчет. Какво повече искаш? Бе, къде си спече, бе, Хасан? Кто се спече, да, баба? Хой, бебе, желязо. Сега ще направим желязни деща, братче, не! Кабедни деща! Кабедните деща са добри, обаче и желязните! Жедата гладен бутсата и той! Така е, братче, не пребеде така, ама какво да се прави, всички сме гладни! О, братче, не, братче, не, шуке прави, шуке прави! Погледни! Погледни бе, кучете! И кажи, че не съм гибил. Хайде, братче, да виждам те от тука перпендикулярно отгоре са на тебе. Хайде бе, братче, да аз не те виждам. Нещо си с екс-рей, аз така си мисля. Какъв, какво е това бе, нещо за яде ли? Ами, ще хадо, вито чила, да виждаш на матките, космите. Ах! Не са много ефективни, особено ако си е гнуслив. Хаде да, къде са, аде две бе? Чакай бе, чаве. Отям да взема пока въгните. Шасти бе, още две минути, братче, защото от инфекциозното ме викат. А, братче, да е това да е хубаво. Хубаво е. Защото аз те черпих водката, братче, не. Е, братче, да от туда храна, дето я ядохме от мукука, ле, бе. Ха. Мале. Де, това да казваш, тук феновете се мислят, че ние сме яли нещо хубаво. Някоя кофа пълна с някакви отпадъци, поне половин банан, половин суши, половин да, баржова, обаче ти сега не зна да и каза на всички, че сме яли някакви само хартък от шоколад. Е, братче, да изложи бе се, братче, да е. Хайде, е става ден, братче, да. Аз тук аз се намерих въгледчетата. Аз ще търса да ви да да е, има 57 въгледи, бе, братче. Абе, бе, бе, яздо, бе, как... Тук няма бе кони каруца, какво ще язде бе бе? Ще язда бе скелет. Хо, да, о, някакъв цъгаден, погледнете го всичката. Вижте го, краде нещо, краде. Вижте го колко е висок този цъгаден. Краде, краде. Той много заблуден бе, братче. Не взде, братче, да, Енди. Той краде хал бе, много заблуден, горка. Хайде бе, само кучета ли бате тука бе? Ергате хората с тебе. Хайде, братче, хайде да свършим епизода, че вече ми се длака.
Чакай, тук имаме нещо за ядене, чакай, трябва да наберем за стъпка. Какво да врачат? Хъбаш ли за ядене, бе? Да имам нещо. Ха, си имам така някакви дървета. Хайде, ха ще отида да набера хартия. Хът, за какво не хартия, ставай с листа, бе? Прачедът си много бе, бе, уважавам те, тебе. От костите да газа си. Ха. Както казва един мой приятел от другата циганска махала. От този ледаш къде? Къде? Ха, но добре, но не знаеш. Оу. Браче де, браче де, опитал бих си побяр. Ела бе побяр, ела тук ще вода пред вратата да ядеш месо. Ха, той ще яде месо, де тук дема да дебата, той ще яде ме. Пре да се жертваме, иначе психолозите ще кажат, еле това яде сигурно кренвирши само. Прав се, браче, да. Когато се прав, се прав. Не се показаха, съм прав, да. Хай, затова те, затова те праве, бе, вала. Чека сега да наберем перпендикулярието. Усъдових се и побярче. Само да набирам перпендикулярието и спираме, браче, защото вече просто съм толкова ефекциран, че дама какаде. О, браче, да е добре, батка. Хайде ще се видим до хутре. Чакай, чакай, къде са, бе? Къде са база? Собствата координатите 280 хадо хък. Да хък се ли, да хък рък, бе? Абе да, минус 200 к. Искаш ли да те опитам, а побярче? Искаш ли, братчет? Какво хъска, бе, де сега, защото трябва да наберем колибата поде аз. Чакай, че я бърках пътя, бе, братче, де. Защо, бе, братчет? Хаби, защото не съм се крадал карта, бе. Минус 270, аз ти кажем. Минус 200 колко, бе? Минус 265, 6, 7, 8, 9, 10, все едно и две. Ха, братче, да ти се шегува с мен. А YK 68.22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 
ще искаш да ставаш професионален скъдет? Ами аз ще просперирам, ще стана чистач. Значи, братът, дават ни най-мръстата. Хатове, братче, да, хатове, хате да приключваме. Да, да дадеме ти кучек, да дадеме кучек, да удариме, хате да, хате, дава кучека. Има да видиш в нашия приятел печката какво има. Имам желязо, вижте, имам желязо. Хайде ще се видим в другата епизоди, дано да ви харесва. Пишете перпендикуляре отдолу, ако искате да правим още такива, чао, чао, братче, ди.